от нашата махала. Ден да знаят как някоя кола да си вземат за тъшак. Добре, ама стане ли време за спане? Всеки се разпръсква на някъде да краде. Всички в ареста, без адрес. На кой му пука, има ли нощен интерес на колелото? Там на колелото ще има днес кошия за лолото. Не окажи кога звъннаха чингета на вратата. Изчезнал пак мърдата, разбили му главата. От блок чувам красит на балон. Двамата мангали взели пичка за купон. Пия повършна преди пред входната врата. Хулигани го обърнани надолу с глава. За беда, някой ме хатна в тъмнината. Освен пистолет, ще нося и граната. И така пак сме напред, с чисто нов отград, двуместен кабриолет на почивка, с усмивка и с нова придобивка. Арестували сте коперата, спете на место. И какво? Аха, така е в нашата махала. Дори барабите от нашата махала дернат как да ти направят за купон. Техния заслон, хайде влизай бързо вътре на тънтин гладен бит. С моя клип от MTV ще си открит. Пешо чепа отсеща от крана, толки са факс. Само ако заспиш ти правят мампа компас. Това си е закон тук, да за тъшак. Отказе да станеш на балък, да на тапак. И по-добре гледай за напред в нощта. Да има твой човек заклет с пистолет, внимавай. Останеш ли сам с понтияк? При байнак мазето ще те върна там до очак. Спа не спа, това е нашата махала. Питай някой вън с кола, тръгва без кола. Спортен модел, само за милион. 4 по 4 с кожен салон. Е така пак сме напред, с чисто нов отград, двуместен кабриолет на почивка, с усмивка и с нова придобивка. Арестували сте коперата, спете на место. И какво? Да, аха. Така. Арестували сте коперата, спете на место. И какво? Арестували сте коперата, спете на место. И какво? Арестували сте коперата, спете на место. Лекс, стига. И какво? Арестували сте коперата, спете на место. И какво?